Днес ще направим една игра, не знам дали сте я правили, но не искаме да копираме никой. Да. Точно, как се казва всъщност? То тема по принцип... Няма тема това, но... Да. Да, обикновена игра. Значи... правилата. Теглиме ожени 3 се, лища. уби и трябва да... От тези 3 лищата има тук имена на герои, на певци, на деца от нашия клас. Да. И трябва да изберем някой, който да убием, един, който обичаме. Теглим 3 не, лища. един, който да целунем, един, който да убием и един, за който да се оженим. Да. И така, първо тегля аз. Така. Не, няма нужда да затварям очите. Да. Ето 3 лищата тегля. Първото е Хасмин от Сой Луна. Ето го, лището. Второто е Теодор от нашия клас. Не го знам какво ще го направиш. Лиглю. Не го знам какво ще го направиш. Чакай, сега ще видя. И Рави от Джеси. Добре. Кой ще убия Теодор. Ще целуна Трудно. Хасмин и ще се ожени за Рави. Въпреки, че не искам, ама нямам друг избор. Той Ник ще бъде много богат. Като порасне. Да, аз съм. Айде, тегля. 1. Оставя ги тук. 2. 3. Айде сега да видим. Значи първото е Джеси. От Джеси. Джеси от Джеси. Филма Джеси. Да, второто е Сам от групата на Алекс. Ти кой целуна? Да, целуна Хасмин. И Франки от Бизар Барк. Франки, коя беше она с очилата? С очилата, да. Добре. Значи ще убия... Ще убия... Все пак не мога да се жениш за жена, нали? Да, знам. Труден. Може, каквото искаш. Значи ще убия Джеси. Така, не я убивам. Ще целуна Франки от Бизар Барк. Не по устата, по бузата. И ще се ожена за Сам. Приемливо е. Тегля аз 3 лищата. 3, да, тегли 3. Първото е... Малко Джастин Бибър. Той е... Отвратителен. Мразя го. Така. Особено Гери Никол. С руса коса Джастин Бибър е ужасен. Прилича на, да не казвам какъв. Гей. Да, същото. Джеси Джей. Така, певицата Джеси Джей. Да. Ще убия Джастин Бибър. Ще целуна Гери Никол и ще се ожени за Джеси Джей. Да, аз съм. 1, 2... Все пак няма значение за кой, дали е за жена, защото ако са паднат 3 жени, все пак... Нямаме избор. Да. Така, първото ми е Людмила от Виолета. След това Крейг от Кейси под прикритие. Да, знам го кой е Крейг. И Нико от Сой Луна. Добре. Това е лесно. Значи ще убия Людмила. Ще се целуна Крейг и ще се оженя за Нико. Да. Ти си. Така, първото е Шаная от Андроиди. Амелия от Бизар Барк. И Симон от Сой Луна. Така, ще убия Шаная. Ще целуна Амелия и ще се ожени за Симон.
Това са подредени, аз така и подредих поредичка. Давай, четей. Значи, едночко, двечки, трички. Така, първото ми е... Чакай да си го видя. Леон от Виолета. Стават още две. Амбър от Сойлуна. И третото ми е Деница от нашия клас. Да. Добре, значи това е лесно. Убивам Амбър, целувам Деница и се женя за Леон. Трички. Давай, 30. Първо. Графа. Люко Джеси. И Марчин Гюлеметов от нашия клас. Да. Така, ще убия Марчин Гюлеметов. Ще целуна Графа и ще се оженя за Люк. Добре, аз. 1, 2, 3. Така. Значи това е Азис. Николай Велков! Едва си намерил. Той е най-тъпия, най-мрежливия. Да, тихо, че това ще го качваме в YouTube. Нико от андроиди. Така, значи, ще убия Азис. Не може ли да застрелям Велков? Да. Не. Не може ли да убия двама? Не! Не може. Трябва един да целуниш. Добре, ще целуна Велков. Ще се ожена за Ник. Добре. Труден избор беше. Хората. Не беше. Много ясно, че нямаше да се ожена за Азис или Николай Велков. То така и да беше. Я? Камерон от Евермур. Ако беше Себастиан от Евермур. Най-добре. Щях да се ожена за него. Матео от Сойлуна. И Кейси. Ще убия Кейси, въпреки че не искам. Ще целуна камера и ще се оженя за Матео. И аз това бих избрала. То е за мен са последните 3. Давай. Така че, какъвто ми е късмета такъв. Значи, Криско. Той има кефи. Селена Гомес. И другия е Ханк Зибзър от Ханк Зибзър. Ханк Зибзър от филма Ханк. От Великия неудачник Ханк Зибзър, да. Значи, тук убивам Зибзър, целувам Селена Гомес и се жена за Криско. Мразя Криско. Тя мрази рап. Иначе Криско си е готин. Малко е грозничък, ама карай. И това беше днесното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, престани. Палец нагоре. И задавате долу въпроси в коментарите. Да. Все още няма да правим видеото, докато се съберат супер много въпроси. Не чак супер много, ама около доста. 12, 13, 14. Да. И това беше от нас. Надявам нагоре. Чао! И се абонирайте. Да, абонирайте се. И дано да ви е харесало. Чао!